И така, здравейте отново пак, да започнем с новото епизодче като цяло и да видим този път дали ще се справим с босът, който в предния епизод на свали. Хубаво, че са тия преки пътчета, престанам се да обикаляме. Ще е ужас. Така, от тук горе на стълбите. Тук има ни противници, ще ги подминаваме. Няма да знам вече с тях. Добре. Сега, дайте малко да направим един тунинг. Да сменим някои работи. Да си сложим хубаво вещи, което ще ни свърши работа. И да им кош направим. И скилът пък изнъбва обаче. Айде. Ей, как за телепортира топът. Ого, моето момче, майта прецакаха, зъни, зъни, ах май.
О, усетили го, брат, усетили го, а? Компоненце. Падна с тати и ти падна с ние. Така, пичове, вече нямам какво да правим тук. Цяло сме ги обиколили всички дни, сме ги избили. И на практика след тук вече може да отивам и при последния бос. И смятам да запътам на там направо. Да, мисля, че нямам какво повече да бъдам тук. И сега започва веселото. The final boss. Значи така. Къде видели някакви ашови има натам? Не. Мога да купя, както виждате, и много сето и вече те са налично. Но не на вълната. Сега. Това е мечът, който на Лотвик мечът, те са били без малко с боса, ти са това, този и този. Реално наистина са много добри, признавам, но ще заложи на ето, защото е огнен, се възпоменавал, че нека цяло него ще използваме. Сега, да започнем да слагаме гледи. Това са на босите, които сме побеждали, сме изимали това някакви неща, че дали глава, дали някаква част от тялото. Били са като някакви крале или не знам какво са били. И така ще използвам на всички да им сложим, за да може да отидем при последния глас. Така. Ето го Лодвик. Очевидно най-главният между всички. Така, нашето момиче виж на къде тяло. Какво стана бе душа? Къде тиваш? Искаш да си говорим ли, а? Да запалим пламъка. Гляй си поговорим. Така. И да видим какво стане. Noble lords of Cinder. The fire fades. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. Thank you.
Let him grant death. To the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Добре, това беше много интересно обаче. Тя на практика детски събрани тия части от тях направо на награди едно и такова. Така. Запалим огъня. След това трябваше да излезем навън към май. Да видим къде беше сега. Мали колко мрачно. Да запалим малко огън бе. Ето го малко. Каква красота само. Обаче много интересно, вижте всичко е свободено, сутрин, слушено. И тук път е за финалния бос. Ами добре, пичува, това беше от мен за сега. Ще видим следващия бос на финалната битка с боса. И мир по света.